Ако някога сте се чудили дали вашият акумулатор е жив, мизерства или вече бавно преминава в отвъдното, имам нещо за вас, което ще разсее всичките ви съмнения. Тестер за проверка на акумулатори. Поддържа акумулатори от 3 до 200 мм рече, така че се справя както с малките мотоциклетни батерии, така и с по-големите акумулатори в леките и товарни автомобили. А ако вашето оборудване изисква напрежение от 12 или 24 фета, също няма проблем. Универсалността на това устройство е първото голямо предимство. Но какво всъщност прави? LCD дисплеят с диагонал от 2,7 инча показва всичко, което трябва да знаете за вашия акумулатор. И не говорим тук само за състоянието на заряда на батерията в проценти, какво е толкова бързо, колкото познат, който изведнъж изчезва, когато поискаш парите си. Този тестер отива по-дълбоко. Проверява вътрешното съпротивление, което дава представа за състоянието на акумулатора. Ако вашият акумулатор има по-високо съпротивление от вас преди да станете сутрин от леглото, това е знак, че е време да го смените. Освен това, тестерът показва колко бързо акумулаторът се разрежда под натоварване. За къде е полезен такъв тестер? Сервизът е незаменим. За домашните шофьори това е идеалното решение, за да следят сами състоянието на батерията и да избегнат изненади. Вместо да се чудите дали индикаторът в колата е капризен или сигнализира проблем, получавате твърди данни. Той е бърз, удобен и, което е важно, не изисква специализирани знания, за да го използвате. Просто свързваш, гледаш дисплея и вече знаеш какво става с твоя акумулатор. Оставете палец нагоре, абонирайте се за канала. Благодаря ви, че гледахте и до скоро в следващите материали.